За принципа на действие на лентите има всякакви смели теории, но да бъдем реалисти. Лентата се поставя върху кожата, при движение кожата се движи и лентата се движи заедно с нея. Разбира се, и това очевидно, кожата под лентата се движи по различен начин в сравнение с кожата без лента и по този начин се създават различни сили на границата между лентата и нормалната кожа, но също така и под самата кожа. Това в крайна сметка води до засилено оттичане на лимфна течност и повишено усещане за движение, което значи, че движите ръката си и усещате движението по-силно, отколкото там, където няма лента. Лентата може да се прилага до известна степен и при хронични болки. Принципът на действие може да се сравни с разтъркването, след като сте се ударили. Следователно, ние отклоняваме нервната си система чрез това дразнене на кожата и тук то се прави от лентата. Ще забележите, че с лентата върху кожата се чувствате принудени да движите частта на тялото, за да чувствате лентата. Това дразнене на кожата ви позволява да усещате всяко движение по-силно, отколкото без лентата. Това е много здравословно свойство, като например да се върнете към движение по-рано след наранявания.